Здравейте, VBOX и YouTube. Ние сме iPodman, и Aero 16 и направихме светофар. Днес ще ви покажем как се прави. То е само, че гадното е, че жълтото не може да се пусне. Сега е червено, сега е зелено. Има и бък. Когато пуснем червеното, сега пусне и зеленото. Чакай, пускаме червеното. Пускаме зеленото, виждате. И двете, и трите. И трите са заедно. Днес ще ви покажем И сега ще ви покажа. Значи избирате си материал, най-добре е червена, черна, зелена и жълта вълна. Какво жълто? Няма значение колко е голям. Добре, аз ще го правя така. Ей, какво направи? Ти с брадвата ли го направи това? Не. Не. А ти на коя страна го правиш този светофар? Не знам. Мани че това стана на буклук. Чакай, или не е на буклук все още? Това по-скоро са не туториал, а забавториал. Не, виж колко голям става. Какво правиш, човек? Направи го е такъв обикновен светофар. Започвам го от начало. Да. Съжалявам, че ви изгубихме времето. Айде стига толкова. Така. Ти прави мястото за свързването. Зелено, с жълто, червено. Ето го как изглежда. Може и така, както искате. Ето така. По-удачно. Да, забравих да ви кажа, можете и от черна вълна си го направите. Отзад, може от каквато искате и ние за улеснение вижте как сме го направили. Това е зелената вълна, това е червената вълна. Жълната вълна се опитахме, обаче стана на мацаница. Мац. Редстоун ви трябва. Редстоун репитър и една ръчка. Всъщност две ръчки, но просто ние сме на гейм мод и за това. Ето. Направи зелено и червено. Къде е зеленото? Тук е зеленото. Чакай. Чакай, че го сбърках и репитъра на игра. Къде е това? Стики пистана. Да, видях. Некъде сме го изяли. Чакай, аре, слагай го. Ето. И тука. Слагай го. Сега ще видим дали се стане с репитъра. Мани го репитъра. Що? Защото знаеш ли докъде е това. Аре, слагай го. Няма да го сложих, ама някой го ма. Аре, мани. Да, сложи. Ей, така трябва да е. Ето. Ето и тук ние го направихме сега. Пак го видях тази светлина. Зелено. Какво стана? Някъде да не сме ги свързали. Чай сега. Никоя ръчка не работи. Човек, как може да оставям светофара? Дай, ако искаш да ми го покажем просто от тук. Слагаме Redstone Repeater тук. И Redstone горе. Свързваме го така. Така и го свързвате някъде с зеленото. Тук Redstone го свързвате, слагате го, ето така, виждате отгоре. Аз му видях проблема. Трябваше да е отгоре. Ето така и го свързвате с червеното. Окей, готово, само червеното работи. Ако искаш да го покажа с готово. Не, аз му видях проблема.
Виж как... Опа, щупих стики пистана. Проработи и се махна. Да бе, зелено. Зелено, жълто, зелено. Това е да без светофар. Виж, както ти е така, отгоре на стики пистана сме сложили. Ето, вече работи. Зеленото, а червеното? Да. И я да видим пак дали става бъга. Не става. Чакай, не така. Кое е зеленото и кое е червеното? Не, това е зеленото, макар че не се бъгна. Да, ето. Значи първо зелено, после и червено. Чакай. Не, няма. И за пръв път този път сме го оправили. Точно. Аре, готово. И това е от нас. Това е от нас CRO16 и Хикс iPod Man. И чао!